Локомотив София завърши 2015 година с загуба. Пред 20-ти на зрители столичното локо претърпя поражение от септември София с 5-2 в контрола, проведена на един от терените на комплекса Царско село. През първото по време се видя, че има голяма разлика между двата отбора. Символичните домакини поведоха с 2-0 след попадение на Христо Спасов. Калоян Ангелов успя да вкара едно попадение, но Спасов оформи своя хетрик, а Михаил Кисьов направи 4-1 още на полувремето. През вторите 45 минути в двата отбора си извършиха множество смени, след което домакините успяха да вкарат само още един гол, докато Росен Йорданов оформи крайното 5-2. All right.